Девета глава – Сълзите. Кой би изброил росните капки в полската шир? Не по-малко от тях са сълзите на всички хора, живели на земята от сътворението на света до наши дни, защото човек плаче от люлката до гроба. И както росните капки, огрени от слънчев лъч, блестят в безброй преливащи се цветове, така и сълзите са различни, защото техният извор е в човешкото сърце, което всеки миг трепва в причудливата гама на неуловими чувства и настроения. Сълзите са скъпоценен дар от Бога. Когато натегне безмерна скръб от неслука, обида и дори неизбежни всекидневни тревоги, сърцето се свива от болка, а очите ронят горчиви сълзи. Като бързите капки на дъжд в бурна нощ, те се стичат по увехналото бледо лице, а клетото сърце си поема дъх по стръмния път на изпитанието и ги благославя, защото без тяхната облегчаваща сила то едва ли би издържало тежестта на житейския кръст. Нещастни са хората, които не могат да плачат. Сам Богочовекът Христос, облечен в немощите на човешката природа, е плакал. Когато Марта и Мария му известяват, че брат им е умрял от мъка по своя приятел Лазар, Исус се просълзи. Повества евангелистът Йоан, 11 глава, 35 стих. И при радост, когато тя е толкова голяма, че сърцето не може да я удържи, човек плаче. Като бисери капки на пролетен дъжд, който прави събудената природа да ведрее, сълзите се ронят сладки и неудържими по лицето, разцъфнал в лъчезарна усмивка. При скръб и радост сълзите облегчават, но има и други сълзи, които пречистват и извисяват. Те се срещат по-рядко, но тяхното разнообразие е неизброимо. Сълзите на умиление от красотата на Божието творение и от досега с духовната красота в човека са прекрасни. Сълзите на съкрушено разкаяние за сторен грях преобразяват душата и я правят благородна. Кой не е спирал за дълго поглед на обляното в покайни сълзи лице на Мария Магдалина и не е оставал в дълбок размисъл за висшите потребности на духа? Молитвените сълзи на копнеж за духовна извесеност идват тогава, когато за красивото и силно чувство няма думи в човешкия речник. В стълбицата към небето най-високото стъпало е оросено от сълзите на човека за неговия враг. Колко хора могат да заплачат от жал за падението на този, който им е причинил дълбока рана? Велик пример за това ни е оставил Христос. На кръста той е плакал за тези, които го разпъват, молейки се: Отче, прости им, понеже не знаят, що правят. Лука, 23 глава, 34 стих. Имало е и все още има хора, които в подражание на Богочовека прощават от сърце и плачат за своите оскърбители, а душите им, измити от такива сълзи, сияят в неземен блясък. Какви ли лъчезария са греели в духовния спектър на кротките, облени в молитвени сълзи очи на първомъченика архидиакон Стефан, когато убиван с камъни се молил за своите мъчители? Лицето му беше като лица на ангел. Деян, 6 глава, 15 стих. Свидетелстват апостолите. Не само за просиялите в святост, но и за всички хора, които са способни да пролеят молитвена сълза за своя враг, важи в най-висша степен латинската сентенция
Lacrimae nostrae pars optima sensus. Сълзите са най-добрата част от човешките чувства.